Друга не по-малко тежка тема – безпрецедентен опит за отвеждане на деца от България против волята им, но по силата на съдебно решение на полски съд. Ужасяващата сцена, която ще видите, се разиграва в Асеновград, където децата живеят от година с баща си. Майката е полски гражданин. Според бащата, майката е имала проблеми с алкохола и дълго време е работила в Палма де Майорка, докато за малките Павел и Николета във Варшава са се грижили той и баба им от България. Вчера майката в присъствието на полиция, частен съдия-изпълнител, представители на Агенцията за закрила на детето и на полското посолство у нас, взе против волята му едно от децата. Другото успя да избяга. И кадрите в следващия репортаж не се препоръчват за хора с слаби нерви. Господин полицай, тази да се дръпне, тази да се дръпне. Да се дръпне тази. Да, потърси. Господин полицай, пусти ще тъж. Пусти бе. Можеш